Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстра и добре дошли в Sims 4! Където вече няма да гоним три жени едновременно, защото Васил така иска. Не, защото вие така решихте. И няма да направим изрод като тиранозавъра, който беше Макдоналдс. Тъй като помните, че предният път, за жалост, човекът ни почина... На третия епизод на Sims! Васил успя да убие човек на третия епизод. Аре, обяснете ми как е възможно това. Ти се радвай, че не беше на първия. Айде, готов е. Направихме манерите, сега да му направим лицето. Аз ще го направя. Муцка. Така ми харесва. Виж, усмихна се. Да, малко добре. Прилича на теб. Малко прилича на теб, човек. Виж усмихката. Има като твоята. Прелизва. Давай тялото сега. Ще го направим нацепен. Не много, не много. Не много. По-прилично, а така. Ето така. Не, виж кукър на какво мяза, бе, брат. Мяза на чучу. А така, сложи му месо. Още малко месо. Още малко месо. Не, много месо. Пухкав стана. Не, така е добре. Окей, муцка, как ще го кръстим? Владимир Пудинг. Владимир Пудинг. Нава, ще е храни. Така, искам да купим ефтина земя. Ето тази тук. Къде ще я намериш тази ефтина земя? Тук 1500, хайде идваме. Добре, хора, започваме с строежа на къщата. Добре, дай да направим този път хубава къща, перфект. В смисъл, трябва да направим като на богаташ. Още едно. Е така. От тук? Така, слушай сега, нагоре. Нагоре. Стой, добри ми се. Нагоре. Още. Брат, харчи още много пари за къща. Слушай, още едно. Ей така. Са, слушай. Отиди от дясно. Нагоре. От дясно? Отляво да е, ние до сега го правихме от дясно. Чакай, че... Знаеш какво искаш? Ето тук още да сложим, ей тук да сложим басейнче. Ето така, стой, върни малко. До тук. А, така, до тук. И сега наляво. Леко събери. Не, нали нямаш пари за къща. Чакай да съберем до тук. Още едно върни. Едно върни назад. Така. Е така, нагоре се свързваш. Нататък ще, като си купим друг имот, ще е по-хубаво. Ето тук отзад басейна. Чакай, надо, басейна после. Първо да купим хубава входна врата. Стой, трябва да е като да казва аз съм богат вътре. Окей. Секунда. Ето много малка къща, брат. Къде да я поставим? Тук. Ето така, отстрани. Тук ще сложим един голям хубав прозорец от другата страна. Каква бяло. Да ни бъде къщата? Просто бяла, чисто бяла. Ето такава. Това бяло ли е? Това изглежда се на някой си е драл гърба по нея. Еми, може от тук ли? Не, за какво от тук ли, нали е богат? А, ето те, перфектни тук ли, перфектни бяха тия. А, така. Тези. Да. Ох, мама, какви хубави тук ли. Така, опала, пък и са ефтино. Много ме кефа тия тухли, човек. Ем ефтино, ем качествено. Опала. А така, я гледайте колко яка къща. Дай светосив. Ето този. Светосив, не, тя... А, може ли се... А, ето такъв, перфектен. Не, това. Не, зеленото, не, това не е ху. Това. А, така, е това. Сигурен ли си? Сигурен съм. Добре, така изглежда супер. Тапети тайм, сега. Първо да направим разделенията по стаите, за да знаем къде трябва да слагаме тапети. Така, баня, директно кухня и отзад спалня, така ли? А, така, няма нужда от голяма спалня. А, така, перфектно е. Супер. Лепи. Айде, слагаме тези. Всякъде бери точки. Опала. Готово. В началната стая. В кухнята искаш да кажеш. И в хола, да. И в всичко, което ни е. Не, другите. Върни ги и тъмно си не ги направи. Така. Е, тъй. Да. Добре, тези иди ще бъдат... Иди на 4 терера. Така. Да. Това са плочките за кухнята, а пък другото ще бъде с някакви тапети. Спалнята вече с... Ще ти кажа какви тапети. Осъзнаш ли, че хабим излишни пари, за да боядисваме стена? Даваме по $2. Какво толкова? Ей така. Ей това го...
Това ме кефи. Айде, правим го такова. Само тия двете страни така да ги направим, а другите с друг цвят, искаш ли? Добре, ма трябва да се подхожда с това. Да, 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 много ясно. Е така. Много мрачна стая, бе, човек. Охи, ми ще спът хората! Бум. Така... Не, първо отделенията между... Първо да сложим врати и уреди. Пак тогава прозорци. Тази. Биш отляво. Ей, там е кефи. Окей, тук ще я сложа. Не, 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 от друга... Малко по... Едно, а, едно, едно само, едно. Тук. Едно на ляво, ето, ето така ме кефи. Добре, тук е едната. Е, кой е това червено? Ето тук. Не, а, ето така. Прест. Юпро! Трябва да бъде професионална, за да не се запали. Да, определено. По-скъпи печки вече няма да купуваме след някакви... След което ни трябват шкафове, защото трябва да има място. Ще я преместим. И ще вземем още един такъв шкаф. Какъв е този, бе? Махай го. Бялия, беля, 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 по-хубавия бел. Този. Ето този. Муцка. Готово. Сега, маса. Малко я дръпни към вратата нагоре едно. Така. Ето така. Твърде наблъскано става. Въгъла ще е по-добре за момента. Човек, ти осъзнаваш ли, че той ще готви и веднага се обръща и яде? По-добре въгъла. Да. Въгъла. А, слушай, виж бе, то можеш настрани чудя да сложиш. Я, вземи маста. Абе, виж бе, ето така, ето. А, перфектно, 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 ето. Ние не видим, аз забравих, че до входната врата, окей. Okay. Два стола само ще сложа. Един от тази страна, другия от другата ли? Не ги лепи от една страна? Така, ето okay. Така. Добре, легло ни трябва. Чай вече мога да махна стените, за да не ми пречат. Виждаш ли това леглото? Ей, това ми харесва на мен. Точно това ще я да ти кажа, by the way. Ето... Е, така, тъмничко. Така. Не, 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 от другата страна. Муцка. Защо от другата е по-близо до вратата и няма да стои добре? А, да, то чакай, да, прав си, прав си. Сега банята, тя е много важна, защото без нея ще смърдим. Е, това, това изглежда луксозно. Да, това е доста яко. Слагам го, ето... Не, ето тук. Не го слагай въгъла, да е точно. Въгъла не е много приятно. Служи го едно по-страни. А, така. Добре, така. Душ кабина. Оставяме ето така да гледа към туалетната. И сега ни трябва мивка. Не тази, не тази, тази е отвратителна. Защо модерна и с туалетната си пасва? Прав си, ма не там, не там. Защо не? Всъщност... Ето тук. Не, твърде далече, ето така е добре. Да, май така, всъщност май ще се окаже най-добре. Ще ни трябва обаче още една мивка. За кухнята. Добре, ето тази тук. Да. Айде, готово, имаме и мивка. Кафявата. Та. А, то, тази, тази. Така, така, така. Тази. Не, не ме кефа допълнението. Някой по-голяма. Ето така. Ето това, е, това е яко. Не, опа, съседната, да? Виж другата. Фак, не ми нищо. Така да остава. Мога да го променя тук. Не, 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 пред, точно срещу врата. Не, не, знаеш какво, не срещу вратата. Е, така е срещу вратата. Или от тук, е така. Не, това какъв? Встрани, това, това отстрани. Аха. Отстрани. Тук да добавим такъв. Не, аз добави го до вратата и го направи бял. Този? Да. Бял, окей. Брат, защо? Така. Добре, така. Муцка. Ето тук да го сложим. Да, точно. Супер. Не срещу, над вратата, над вратата, над леглото де. Над леглото. Тук. Да. Това изглежда яко. Един и тук странично? Е слушай, или? Не, дай други видове с прозорци в страни. Служи ги тези двата. Служи ги тези двата и отпред и отзад. Добре. Дай сега отстрани да направим някакъв по-голям прозорец, за да влиза повече светлина. Не, това е грозно. Ей така, служи два просто. Два, един тук и един от другата страна. По-нагоре обаче, така много нисък. Тук? Да, така. Да. Опала, опала. Готово. Сега басейнче. А, басейн, верно. Искаш ли да сложим басейна в ограждението? Дай в ограждението да не влизат нон-стоп. Те пак ще влизат. Малко встрани. Ето там, отстрани. Тук въгълчето. Това означава обаче, че ще трябва да преместиш портата малко. Сложи го на точно под прозореца да свършва.
Слушай ме просто. Така. Ето така. До тук. Дай му още едно надолу, още едно надолу. Опс. Още едно надолу. Ей така. Ще трябва да преместим вратата обаче. Не премести, аз ти казах, че ще трябва. Ама може ли да не свършва така в сградата, малко гнусно изглежда. Кое? Белите ограждения. Целият басейн, можеш ли го преместиш едно надолу? Чакай. Ето тук. Да. Айде, готово. Така е доста добре. Така. Чакай, ето така и... Дай друг вид храст сега от другата страна. Тук. Да. А, супер къщичка. Вземи петото всъщност. И къде да го лепна? Отиди в спалнята и до леглото. От тази от другата, още едно. Да. Айде, готово. Също него можеш, имаш и пари за телевизор. Зато па там няма как. Има прозорец. Нищо без телевизор ще сме. Можем да му сложим бюро и компютър. Да, сложи му го до вратата. Направи го черно. Може и друг цвят. Потъм. Да, ето така. Така. Сега едно готино столче. Ето това. Да. И... нямаме пари за хубав компютър. Кво? Еми, съжалявам, като монстър куще сте. Ей, такъв компютър. Да, той даже е по-скъп от мула, май. Майко мила, окей, нищо. Ей, аспиратори забравихме, бе, човек, за кухнята. О, верно, бе, верно. Пак ще стане пожар. То не че миналия път, като имаше не става. Абе, я млъкни са. Часовника забрави, кафе машина. Аларми! Задължително аларма. За да, пушек. Там. Я върху ходилник. Ей, тук. Така, това какво е? Аааа, панел... противопожарен панел. Не, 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 служи го това поне над мивката, там... Не, там ако пръсне вода, ако се запали той, какво правим? Ей, да, тук прав. Ще го сложим. Явно не ми позволява. А заради и това, заради... дето го сложи да. Червеното, видиш го? Премести го просто него. Премести го него другаде. Освен да го сложим отвън... И ще изглежда грозно. Не ми пука. Да, пред басейна, като се заиграе с някоя женска и... Няма, е... няма, ето така. Тъкмо ако се запали нещо, ще излезем отвън да го... Добре, лепи масата под прозореца, е, перфектно е. Айде, готово. Маса за ядане и маса за рязане. Да. Абе, аз защо си... съм си включил вентилатора, о боже. Като ти гледам споделянето, Василе, гледай къв си гарен, бе. Хабия ток излишен. Човек, жена. Не, не е жена, мъже. О боже. А, виж жена. Той е път наистина. Почтенската кутия. Ай, разбяга се. Я виж бързо дали става, въобще дали сме изпуснали нещо. Бързо. Надолу. Е, не бива, май бива. Изглежда нормална. Ей, сега ще настигнем, ей, сега ще настигнем. Гледай само. Спри пред лицето и да я видя въобще дали трябва да се занимаваш. Абе, изглежда добре, супер, добро супер. Момиче. Добре. Така. Но ми харесва как... Не знам човек, който би спрял на такова разстояние, ако някой го вика. Еми как ти че... и по-бански. Абе, аз имам и татуировка. Не, чакай! Моля те! Телефонът ти искам да ти го взема! Тази се преоблече. Виж, пасваме си идеално. Тя не знае, че съм материалист. Май го заподозрява и затова се опитва да се измъкне всеки път. Има нещо противно в лицето, не знам какво. Това, че прилича на теб. Боже. Какво направи това, бе? И тази се изкефи, тя му бръкна в здравето. Да. Тази трябва да тръгва. Охо! Този отива да цъка сега. Я да видиме какво ще играе. Да, това. Сериозно? И му е забавно! Бат як, пич. Има басейн, брат, оди се чупка, Понзи поне беше активен. Ми този ще седи и ще играе на компютъра. Я да видим. Браво, виж какво шедеш сега. Не му е яйца да си направи. Като гледам и това ще прави пожари.
Човек, няма ли да го разкараш от Игана? Този ще умре на втория епизод, аз ти казвам. О, боже мой! Боже мой, умен ли си, бе, пич? Добре. С какво ще прецака са? Са си уж... Откъде извади втори Тиган? Това магиосник. Трябва ще го правим магиосник. Я да звънем на моята приятелка. О, да бе, приятелка, вик. Та не иска да има нищо общо с теб. Дина. Виж как... Ох, мале, виж е тая, каква е тлъста. Я бързо гони. А, тя ще дойде, ще дойде. Тя се съгласи да дойде. Ето я. Сега ще я поканя вътре. Как, гледаш ли как... А, виж го ме за както е отгоре. Погледни го, бе. Погледни го, той отгоре, бе. Бързо, бързо. А, брат, какво не ти е наред? Много ми харесва ти как си седнал, тя как стои права. Ми нека седи сега, като не иска да седне. То град мисля, че има някакво болесно състояние, всички да ходят ненормално, виж го това отгоре. Да. А, ето и тя сяда. Тя е геймърка! Вярно ли? Е... Виж! О, миналия път всички из целия град отиваха в басейна на наша, сега ще отидат на компютъра. А. Тя май стримва, бе, я виж. Не, пише в някакъв китайски сайт, защо на китайски? Мале, тая ти заразява компютъра в момента. Ужас! Абе, тая е по-голяма от нашия, бе. Смисъл, виж го. Тя е по-грамадна. Може би мъничко. Чакай, заиграна е. Сега е момента да флиртуваме. Ей, показвам мускули. Ще предложа роза. Бяла роза ще закича. Оле, майко, та... Поправиш, бе. Та ти пипна нипова, човек. Да я целуна ли? Та ще оттига ли нипова, бе, брат? Чакай. Где ще... Ръцете се опитват да те набавят по нуи. По наденицата. Цуне я. Цуни, цуни, цуни. Та ще се опитва да се... Щом се опитва да се добере до гащите, значи иска на цувка също би останало. Ще ти хареса ли? Та! А... Майето, как се смие! Айде, айде насреща, айде насреща. Този пък огладня! Абе, брато! Момиче имаш! Остия да си играе, бе. Остия да си играе. Добре, тя ще си цъка на компютъра, той ще си готви. Пак, бе, те са заебени по тетрис. Това кой век е, между другото? Знам. Абе, ние не погледнахме нещо много важно. Омъжен, нали е? Кво ти пука, бе? Ми, не, не. Кво ти пука, дали е? Нека седнат на... леглото. Виж, че харесва на компютъра, оставя там. А, тя може да иска и цяла вечер да играе. Виж очите, я виж бързо очите, бързо очите. Чакай. Трябва малко да пофлиртуваме. Зелени очи. Еха, супер. Бате, от това ще излезе някакъв гущер накрая. Нека разберем. Дали ще приеме нашето предложение. Мисля, че прие току-що. По държанието мога да разбера, че е била сама вина. Айде вече ми е гаджет, човек! Айде, уху! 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 Дай му! Дай му на стола! Направо на стола! Е, не избирам аз. Айде, време за чифтосване. Може да се облече... като да не казвам. Да, но се закри нещо, е. Какво направихме? На тази скочи крака и горите в лицето, брат. Толкова ли са мощни, е? Еми явно. Да видим дали ще се разтресат както рандито, защото рандито, ако нещо беше... О! Ау! Влакчето тръгва. Ох, брат! Не стига горите, брат, а те разбира се. Е, нищо не стана, бе. И моя директно заспа, брат. Тая ме изцеди. А, що те гледа докато спиш? Ще ме изчака да се наспя, гледи. А. Айде! А, изми ми чинията! А, О, браво, бе. О, това ще бъде невероятно. Рандито не правеше такива неща, тя само консумираше. Да. Тази си игра ти спиш. Айде, замина си. Така, сега трябва да отидем до...
туалетна, след което трябва да хапнем нещо. И разбира се, това ще бъде... А, че това е вегетарианско. Е това пан де муерто. Пан де муерто. Хайде, приятелю, отивай до туалетната. Вай, какво правиш, брат? Добре, този не може да готви. Аз... Как го изля, брат? Еми хора, до друг ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!